Най-голямата лъжа не е тази, която той ти казва, а тази, която ти сама повтаряш на себе си. Когато решиш да останеш, след като си разбрала истината, ти започваш една тиха невидима война със собствения си разум. Всяка сутрин се събуждаш и сама си пренаписваш реалността. Когато той закъснява, ти си казваш: просто има много работа. Когато крие телефона си, си повтаряш: всеки има право на лично пространство. Когато усещаш хладината му, се успокояваш се и той просто е уморен. Ти превръщаш очевидните червени флагове в невинни детайли. Защо? Защото истината изисква действие. Истината изисква да си събереш багажа и да преминеш през болката. А лъжата е удобна. Тя ти позволява да заспиш в прегръдките му още една нощ. Дори когато знаеш, че тези прегръдки вече са празни, спри да преговаряш със самоуважението си. Когато измисляш оправдания за мъж, който те предава, ти не променяш неговото поведение. Ти просто свикваш с мисълта, че заслужаваш по-малко. Извиненията, които му лепиш, няма да го направят лоялен. Те просто ще те направят нещастна на вноски. Спри да се лъжеш. Клетката, която познаваш, не е по-добра от свободата, от която те е страх. Методът Аура.